Добре дошли в този YouTube канал. Моето име е Анджела и това е първото видео, което правя в този канал. В него бих искала да обясня за какво е канала и защо го правя. То няма да казвам нищо повече за мен, освен това, че този канал е изцяло с християнска цел. Така че, ако не сте християни, може да се махнете още сега. Идеята се роди след една моя случка това лято, която доста ме разстрои и не знаех как да реагирам, след което реших, че това може би е най-добрият начин, по който можех да реагирам. Не мисля да обяснявам всичко, но общо взето бяхме в среда, където наистина се наричат християни, но поведението беше ужасно спрямо нас. И бях доста разстроена след всичко, което стана, особено за майка ми, която аз действително бях отдръпната, но тя преживя повече. И аз се разстроих доста от това. След събирането се срещнах с един друг човек, който му споделих какво се е случило с подробности. При което той ме погледна малко, се едно съм глупава и ми каза: "Уау, Анджела, е очевидно, че те са такива. И ти какво искаш да направиш?" И аз бях доста гневна, защото аз казах, че искам справедливост и не мисля, че е честно, че хората постъпват така. При което той ми каза, че не мога да променя системата и няма смисъл. И аз действително се опитах да говоря с ръководителя на цялото това събрание и бях напълно игнорирана, даже презряна, и не целях да атакувам никой, наистина целях да кажа: "Вижте, не съм съгласна с вашето отношение, не мисля, че това е правилно", при което бях подмината, игнорирана и даже дойдоха бодигарди да ми се скарат, като не мисля, че бях агресивна. Не споделих с подробности какво е станало на този човек и той ми каза: "Не можеш да промениш системата, това ще си остане така." И аз мисля, че беше прав. Аз се опитах да променя системата, опитах се да кажа нещо и по-скоро бях изхвърлена. За което не съжалявам, но ми стана тежко, че никой не прави нищо. И аз не мога да променя нищо, но мога да предпазя хората, които са били на мое място. Това е единствената ми цел. Този канал е вдъхновен от историята за Лазар, който я знал от Библията. Лазар и богаташа. Това е... Казва, че притча, въпреки че името Лазар се използва, в други притчи не се използват имена, затова мисля, че е история, лично мнение. И Лазар и богаташа са били евреи в Стария Завет, което евреите в Стария Завет са като християните в Новия Завет. Те са физически, т.е. по плът са наследници на Аврам, а християните са по дух наследници на Аврам. Там се разказва как този беднякът, т.е. Лазар, е бил беден и е бил изключително пренебрегнат от богаташа отново и отново, когато богаташа е могъл да му помогне. Като отново подчертавам, този богаташ също е бил евреин. Когато после в историята се вижда как Лазар е в рая с Аврам, а пък богаташа е в нещо, което ние можем да наречем ада. И Лазар нарича Аврам отче, но и богаташа също казва отче Авраме. Това искам да кажа, че може да се каже, че има два вида християни. И аз със сигурност бях Лазар в това събиране и по принцип. И искам да вметна, че този канал е само за хората, които по-скоро биха се идентифицирали, или не самите те да се идентифицират, но за хората, които са Лазар.
хората, които са отхвърлени и пренебрегнати от обществото, включително и от църковното общество до някъде. За хората, които не ги интересува общественото мнение, които толкова вече нямат никаква вяра в света, че нямат вяра в себе си, нямат вяра в света до такава степен, че вече нищо не ги спира да следват Бог напълно. Има много пъти, когато Исус е бил предаван и примерно Петър е най-известното. Петър е предал Исус от срам от хората. Те са го питали, ти не си ли бил един от този, но него го е хванал срам, защото вече Исус е бил осъден и обвиняван несправедливо. И от толкова срам да не се асоциатира с Исус, той е казал, не го познавам. Като с това се опитвам да кажа, че не искам да говоря на хора, които не биха ме разбрали. И не мисля, че не биха ме разбрали, защото не съм достатъчно ясна. Преди си мислех, често си мисля, че хората не ме разбират, защото не съм ясна. Но след това разбрах, че причината е просто, че имат други приоритети, които със сигурност не са истината. И не се опитвам да критикувам това, но наистина целта ми е хората, които са като мен и които са преживяли каквото аз преживях, да бъдат утешени от нещата, които научих аз и нещата, които утешиха мене. Естествено, това имам предвид Бог, но не Бог, светлината, в която я представят в църквите, а Бог като този, който беше облякал Лазар като цар. На това събиране майка ми работи в чужбина и работи доста тежка работа, като сега Бог ѝ помага да излезне от това, но на нея беше страшно трудно да отдели парите, че да отиде там. И не се опитвам да кажа, че сме бедни или нещо такова. Но за нея си беше жертва. Беше жертва на времето им и беше жертва на парите ѝ. И тя искаше наистина да се възползва най-много от тази възможност. И затова винаги искаше да сяда най-отпред. При което тя всеки път беше блъскана отзад, даже и крещяха. Накрая почти беше изгонена. Моя брат беше целия на рани, като няма да обяснявам защо. Личеше, че не е от елита, ако така мога да го кажа. И направо го бяха взели на мушка. Аз бях по-скоро отстрани и бях доста тиха и кротка, затова не мисля, че ме взеха толкова на мушка. Може понякога, понеже бях около брат ми. Но чувството беше ужасно. И знам, че има хора като нас, които са изпитали същото нещо. Отиват да търсят Бог, но просто хората, дори християните, не все едно им пречат, вместо да им помагат. И да, изобщо не ми харесва да се снимам, изобщо не ми харесва да се показвам, но имам огромната мотивация просто да премахна лъжите, които ни вкарваха в главата, понеже имаше толкова неща, дето ни казваха, примерно, ти не можеш да кажеш нищо на пасторите, ти кой си, че да кажеш нещо на пасторите. Исус много пъти е конфронтирал лидери и някой път е смирение да конфронтираш лидери. Има много хора, които изпадат в объркване. Аз бях в объркване за известно време, но вече се срещнах с един друг християнин, който ми помогна да видя и наистина ме насърчи. И целта ми е хората също да ги насърча, защото бях в трудно положение като разбиране.
Това са основните неща, които исках да споделя за момента. И бих искала да правя още видеа. Да може да оставите коментари с въпроси, в случай, че не съм била ясен за нещо, но мисля, че хората, които целят да ме разберат, вече са ме разбрали напълно. Благодаря за гледането.